Айде! Айде! Тук, виж! Айде! Леко да не опускаш шето на главата. Така. Да малко чуеш как над главата. Ти се пременил. Виж! Не те виждам. Ходиш на парцал. Ако ще ми се смее, кой ще е? Не знае това, кой е. Ама то на другия ден, вие кога Не бяхте те виждам. чистили, сутринта дойде едно камионче и си... Ама откъде знаеха? Глуха съм! Аха, защото видях камионче идва и викам, тия по откъде знаят? Айде снимай, виж! Там е телефона, снимай го този видеоклип. Айде, айде, виж, снимаш. Айде, айде там. Айде. Играй, виж. Остави бутилка. Танцувай. Какво да музика, бе? Хоч пред та музика, бе. Добре, да се оправим, да. Сега време другото Ще нещо. ви стане след малко студено. Не мърдай, не мърдай. Ще се хлъсне. Дръж го тогава, така. Сега. Пък това. Папа. Казах на колата се не качвай. Ще падне капака и ще те прибие. Марио. Чакай. Айдете нещо си играйте натам. Чакай, пак ще снимам.